10 начина да направиш отлично първо впечатление. Когато се среща с някого за първи път, на този човек ще му отнеме само няколко секунди, за да изгради първоначална представа за теб. Това първо впечатление се изгражда на подсъзнателно ниво и е много силно и трайно. За отрицателно време човекът срещу теб ще си формира мнение на база на твой външен вид, език на тялото, маниери и излъчване, както и отношение. Хората си формират мнение за другите в рамките на първите 4 секунди от контакта с тях. Тези мнения се затвърждават в голяма степен до 30-та секунда, а до 4-та минута мненията са окончателно оформени. Ето защо първото впечатление е така важно. То има критично влияние в сфери като продажбите, при кандидатстване за работа, при някои презентации, в общуването с нови колеги, шефове или подчинени. Проявява се непрекъснато и в най-различни области на личния живот. По-долу ще ти представя 10 начина да направиш отлично първо впечатление, всичките имат значение. Използвай ги в комбинация, за да постигаш по-успешно целите си по отношение на важни за теб нови запознанства. Първо, бъди точен. Точността е важна. Тя е чудесен ориентир дали един човек е отговорен, сериозен и дисциплиниран или пък не е. Когато се срещаш с някого за първи път, бъди точен. Не прави добро впечатление да караш клиента да те чака. Не върви да си поканен на интервю за работа, а да те няма в уречения час. Тръгвай на време за срещите си, за да пристигнеш на време и дори по-добре, тръгвай 10 минути по-рано. Да си точен е първата стъпка да направиш отлично първо впечатление. Второ, демонстрирай безупречен външен вид. Казва, че една снимка е повече от 1000 думи. Когато се представяш на нови хора, твоята външност е твоята снимка. Далеч не е без значение какво говори тя. Огромна част от първото впечатление се свързва с дрехите. Смята се, че до 95% от първото впечатление е свързано с дрехите, тъй като те покриват до 95% от тялото. Когато ти предстои важна среща с непознат за теб човек, подбери дрехите си внимателно и се облечи така, че да внушаваш успех. Това не означава, че трябва да носиш възможно най-скъпи или модерни дрехи. Но дрехите обязателно трябва да са чисти, спретнати и с приятен вид. Съобрази се и с ситуацията, къде отиваш на среща, в каква организация, с какъв човек ще говориш, в каква обстановка. Без значение дали ще се срещаш с клиент или отиваш на интервю за работа, облеклото ти следва да е относително равнопоставено на това на предполагаемия ти събеседник. Освен облеклото, останалите важни елементи за външния вид са прическата, грим за жените, бръсене за мъжете, както и аксесуарите. Приведи се в приветлив външен вид без крайности. Номер 3. Овладей езика на тялото. Още в началото на всеки нов контакт човек преценява отсрещната страна. Заплаха ли е тя за него или е приятелски настроена? Ще му бъде ли полезна с нещо или ще загуби време? Харесва ли му и дали ще продължи да му харесва? Това са естествени подсъзнателни въпроси, които намират своите отговори обикновено в първите 4 минути от контакта между двама души. А от 60 до 65% от всички послания, които помагат на човек да се отговори на тези въпроси, се падат на езика на тялото. Тялото излъчва знаци, които се разделят на 4 групи. Знаци на главата, знаци на ръцете, на торса и на краката. Ако искаш да оставиш благоприятно първо впечатление, е редно да познаваш основните знаци. Най-важното е да се усмихваш непринудено и по-често, да се ръкостискаш със спокойствие и увереност, да поддържаш активен зрителен контакт с събеседника, да използваш изправена стойка и повече отворени пози, вместо затворени. На торса, ръцете и краката, да контролираш гласа си и да говориш с балансирана сила и темпо. Когато става дума за създаване на отлично първо впечатление, езикът на тялото, подобно на външния вид, говори повече от думите. Номер 4. Мисли позитивно. Нагласата и отношенията ти към нещата от живота се проявяват във всяко нещо, което правиш. Ако имаш позитивно мислене и си уверен и открит човек, това ще ти помага във всеки разговор и ще прави силно впечатление. И обратното е в сила, разбира се. Старай се да излъчваш позитивно отношение, дори когато попаднеш в трудна или неочаквана ситуация по време на твоята среща. За целта е нужно да развиваш уменията, да се самонаблюдаваш, самоанализираш и самоконтролираш.
Дори и да сгрешиш някъде, учи се от грешките си, за да оставяш по-добри първи впечатления следващия път. Номер 5. Бъди себе си. Въпреки че по-горе споменах колко важно е да демонстрираш безупречен външен вид и да контролираш редица аспекти на езика на тялото си, това не значи, че трябва да си като робот и да загубиш изцяло своята индивидуалност. Да, за да направиш отлично първо впечатление, често пъти е нужно да отговаряш на определени стандарти и да влезеш в известни калъпи. Това обаче винаги е относително и следва да е съобразено с ситуацията. Ако нещо е против природата ти и те кара да се чувстваш дискомфортно, не го прави, преди всичко бъди себе си. Както в продажбите, така и при интервюта за работа или в разговор с колеги, автентичността е много важна. Открий кои са уникалните ти положителни черти и ги използвай, за да оставиш по-ярко първо впечатление. Например, ако облеклото ти се струва прекалено делово и скучно, раздвижи го с интересен аксесуар. Стига да обичаш шегите, вмъкни една-две в хода на разговора. Ако обичаш по-откритата и неформална комуникация, използвай тук-там по-директен стил на говорене или на задаване на въпроси. Вместо да говориш твърде сухо или абстрактно, позови се на истински примери от твоята практика. Използвай индивидуалността си с мярка и според ситуацията. Това ще те кара да се чувстваш в свои води. Номер 6. Фокусирай се върху събеседника. Всеки път, когато се срещаш с някакъв нов човек, ти или ще си фокусираш върху твоите собствени цели в разговора, или ще се фокусираш върху целите на събеседника си. Освен ако не действаш от позицията на силата, съветвам те да избягваш първото и да правиш второто. Твоите собствени цели са ясни и не трябва да ги изпускаш от поглед. Но, за да ги постигнеш, следва да се фокусираш преди всичко върху целите на събеседника си. По този начин няма да се натъкнеш на силна защитна реакция от негова страна и по-лесно ще изградиш първоначално ниво на доверие към себе си. Представи си, че си търговски представител и си насреща с нов клиент. Ако мислиш само за твоите лични цели, ще направиш една типична презентация, с която ще се опиташ да докажеш на клиента колко хубав продукт предлагаш, колко надежна фирма работиш и колко стойностен и позитивен човек си самият ти. Чудесно, но това може да няма никаква връзка с нуждите на клиента. Подобни монолози са скучни и никак не помагат за създаване на добро първо впечатление. В типичния случай монологът отблъсква. Но можеш да подходиш по друг начин. Би могъл да опиташ да въвлечеш клиента си в диалог още от първите секунди. Това е лесно, ако задаваш умни въпроси на клиента си, ти ще се интересуваш от клиента и ще питаш за неговите проблеми, подробности и предизвикателства, както и потребности. Той ще ти отговаря, ще водите диалог, т.е. разговор и клиентът без да го осъзнава ще започне да те харесва. Разговорът е различен от монолога и винаги е за предпочитане. Но разговор е възможен само когато се фокусираш върху целите на събеседника си и поне в началото забравиш, но не завинаги, за своите лични цели. Това е един от най-сигурните начини да направиш отлично и трайно първо впечатление. Номер 7. Използвай вълшебни думи. Всички използват думи, за да говорят, но не всички използват думите достатъчно добре. Ако искаш да оставиш по-убедително първо впечатление в някого, помага, ако използваш вълшебни думи. Това означава, че когато говориш с някого за първи път, следва да помислиш за думи и фрази, които са от особено значение за събеседника ти. Например, ти работиш в продажбите, срещаш се с нов клиент и трябва да му представиш продукта си. Още в началото използвай някои от тези думи, за да разкажеш какво прави продуктът ти. Увеличава, подобрява, намалява, спестява, печалба. Това са вълшебни думи, които всеки клиент иска да чуе. Друг пример, кандидатстваш за мениджърска длъжност. Поканили са те на интервю за работа и трябва да представиш себе си. Още в началото използвай някои от тези думи, за да обясниш с какво точно си ценен. Организирам, оптимизирам, разработвам, подобрявам, координирам, създавам, внедрявам, контролирам, изграждам, управлявам. Това са вълшебни думи, които всеки работодател мечтае да чуе. Вероятно ти прави впечатление, че вълшебните думи са глаголи. Това не е случайно. За да оставиш отлично първо впечатление, е важно да използваш именно глаголи, защото те са най-важното, от което събеседникът ти ще си извади стойностни заключения в продукта ти или за теб самия.
Номер 8. Подготви се. Един от изпитаните начини за създаване на благоприятно първо впечатление преди среща с непознат човек или публика е да заложиш на добрата подготовка. Удивително е колко много хора не го правят. Защо е важна добрата подготовка? Подготовката дава спокойствие, че владееш ситуацията, че контролираш положението. Знаеш с кого разговаряш, какво трябва да кажеш, какво искаш да питаш. Това дава увереност, а увереността излъчва позитивна енергия. Тази енергия се усеща с лекота от събеседника и той е наясно, че разговаря с подготвен и стабилен професионалист. Какъв по-добър начин да направиш отлично първо впечатление? Подготовката е еднакво важна и в продажбите, и по време на интервю за работа, и в презентации пред публика, и при срещи с нови колеги. Никога няма да съжаляваш, че си се подготвил добре за един разговор или събитие. Номер 9. Покажи добри маниери. Лошите маниери могат лесно да развалят шанса да оставиш положително първо впечатление. Следва да наблегнеш на добрите маниери, като за начало извади мобилния си телефон и изключи звука му. Това ще покаже, че си възпитан и уважителен човек, който ще отдели 100% от вниманието на събеседника си, без да му губи времето. Също така, не преминавай на ти още от самото начало, без индикации, че от срещната страна също е съгласна с това. Не фамилиарничи, без как сме или други подобни въпроси за старт на разговора. Не прекъсвай, прибери си телефона в джоба или чантата, нека изобщо не се вижда на масата. Внимавай какво си поръчваш. Всичко освен кафе, чай или вода може да е проблематично. Много често добрите маниери остават някак се незабелязани. За сметка на това лошите маниери бият веднага на очи, запомнят се бързо и могат лесно да провалят шанса да се остави отлично първо впечатление. Номер 10. Обръщай се по име. Един от надежните начини да направиш отлично първо впечатление е да се обръщаш по име към събеседника си, когато това е възможно. Обращението по име внася персонален елемент в разговора. То показва също така, че си внимателен човек, който помни имена. Много хора изобщо не помнят имена, но това често пъти е защото не полагат усилия да помнят. Дали ще говориш на малко име или на фамилия, зависи най-вече от ситуацията и с кого говориш. В някои ситуации е твърде прибързано да се използва малкото име на събеседника, а в други не. Ако не си сигурен как да постъпиш, подхождай по-предпазливо и използвай фамилното име. Когато забележиш шанс да преминеш на малки имена, запазвайки уважителната форма на разговора, във второ лице, множествено число, възползвай се. В резюме. Разполагаш с броени минути, дори секунди, за да направиш отлично първо впечатление. Това впечатление е много трайно и веднъж създадено е много трудно да бъде променено. Не случайно казва, че никога няма да имаш втори шанс да направиш добро първо впечатление. По-горе ви посочих 10 начина да оставите силно и позитивно първо впечатление при първа среща с непознат събеседник. Използвайте ги креативно и в комбинация един с друг. В общия случай ще сте на правилния път. Благодаря ви. Ако вече сте се абонирали за канала ми, палец нагоре. Също така може да подпомогнете и развитието на канала ми с бутона Супер благодарности, намиращ се долу под видеото. Благодаря ви.